Добър вечер, приятели! Намираме се на центъра на град Варна. То не е много късно, около 6 часа предполагам вече стана, но е тъмно и се виждат много добре всички новогодишни и коледни украси. Исках да ви го покажа това нещо, да видите все пак, който не е от Варна, не е имал възможност да дойде, да се наслади на хубавите гледки, приятели. Това е операта, която виждате. Стоян Бъчваров, на името на дядото на Ути Бъчваров. А тук долу има един музикант с барабани, който си свири музиката. Студеничко е, но явно не му попречи това. А сега ще ви покажем и в малко по-близък детайл окрасата. Ето вече в по-близък план, приятели. Зад това е направено върху самите шадравани пеещите, които зимата не работят. А малко по-нагоре ще ви покажем и елхата, която също изглежда много добре. Има хора горе се качват, може би от някъде, не знам как точно. Явно е разрешено. Това е дядо Коледа така. Много хубаво се вижда. Страхотно е. Приятели, на живо усещането е неописуемо. Тази година са се постарали много, много добре. Изглежда и влакчето прекрасно. Ето пише, преминаването строго забранено, но по нашински обичаи няма проблеми, горе е пълно с хора. Нещо важното е да има щастие в детските очи. А ето и елхичката, която исках да ви покажа по-отблизо. Тя, мисля, че тази елха си е жива елха. Не е донесена специално за Коледа. И подарък, един голям подарък. Падащите светлини на сградата са много ефектни. Тук има едно мече бяло. Ако можем да го покажем него. Много красиво също. Коледна топка с сладче, която се минава под нея, мечето, и в далечина се вижда осветлението на сградата, която беше дълго време реставрирана и като че ли нацяло построена отново. Ето тук има нещо като вход, може би от тук минават хората. Абе, не знам дали ние трябва да нарушим закона малко и да влезем, да покажем по-отблизо, но може би не. Ето, дърветата са много ефектни, много силно осветени са. Страхотни гледки, приятели. И коледни звездички. Тук е импровизираният подарък. И еленчетата на дядо Коледа са много в далечина. Дядо Коледа пътува с елените към Лапландия. Да, дървото, както виждате, си е живо. Не е специално донесено тук.
източния вятър, пак малко жули възите, но да не забравяме, че все пак е януари месец и е доста студено. А сега ще ви покажем сините вълни, които са малко в ляво, но са малко по-далеч. Ще направим една пауза и ще ви ги покажем тях. Ето, приятели, синия цвят на нашето море. То не е много синьо, синьо зеленикаво е, но тук са подбрали много хубав син цвят. Имитация на вълни, приятели, може да видите. В действителност човешкото око не вижда това потреперване, което тук се вижда по време на снимките. А в далечината е катедралата, която все още има една част в ремонт. Но наистина изглежда много, много добре. Ето и в близък план тук украсата на тази сграда. Заслужава се да се види Варна, приятели. Поне тук централната зона наистина е много добре украсено с различни цветове. В далечина виждаме една хубава цветна топка, която променя своите цветове. Много красиво е. Тук в дясно има едно малко паркче зад сградата на съда. Ние сме правили тук един клип лятото, там има един паметник. Но сега показваме само атракциона, осветението, така да го наречем. Това е, приятели, нашата разходка из нощна Варна. Исках да ви покажа това, което видях и аз. Много ми хареса, затова реших да ви го представя. Да го видите и вие, пък ако имате път към Варна, не е лошо да се разходите из централната част, часовника, катедралата и надолу към хотел Черно море. Благодаря ви, че бяхте с мен. Не забравяйте да се абонирате и с камбанка за канала на Бати Сашо. Споделяйте видеята и ударете един лайк. Чао!